На 29 април, петък. Начало 21 часа. Каним всички приятели и гости от Варна. Мястото бар Кариби. Благотворителен концерт. Участие. За закупуване на детско легло за интензивни грижи. В помощ на Дома за медико-социални грижи Виница, Варна. За нашите деца от 1 до 4 годишна възраст. Благодарим на всички спомоществователи, които помогнаха на организаторите. Събраха се звездите за децата, а пък от Милев е софрата. С участието на Тутурутка, смях до дупка. Шоуто на Милев. А джиджи биджито и на джиджито другото жижи. Двойника на Слави Трифонов. Младен Кирилов. Заповядайте, очакваме ви! Аз ще моля, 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 за какво е? 17-то добро правим, запомни го, от сърце. Заповядайте, очакваме ви, от сърце. Пак забравих да кажа. Последно, не може, никога.